той е фаца, в него спирам се на всяко маца. Е страшна комбинация, на улицата всяка подминавам. Дали че съм спортист и не пушат цигари. Един до мен вика падна гръм, аз нищо не чух. Бурята в главата ми по-силна от всяка друга. Всеки звук за мен е пригоден като за рима. Казвам се стоявам, понякога проникват ми в главата 100 000 случайни думи. Думи в реалността без различие, на улицата става поредната интрига. Няма господар на тая сфера, станах рапър да ви отсипе със съвети. Дали нахалник съм във фаца, като всеки друг момиче? Дали струва си да ме отсипиш с цинизми, като всяка друга? Дали знаеш какво е чувството се смисля болезни в главата? Дали да се съобразяваш с другите или с себе си? Че съобразява ли се Бог с тия мои мисли? О, понякога глупост мозъка ми трака. И пак във въображаема Содорана всеки се увляках. Ех, той е фаце. Фейсбук е фантазия от усмивки и целувки, но когато дойде време да се видим, бегай недалеч. Поне това е моята логична прочита тактика. В душата ми звучи, брато, музика, на която никога не бих танцувал. Тъгата ми е като дъга, която можеш да видиш само след дъжд и слънце. Потайна, отразяваща само в сълза и песен, която изгреми в главата рано сутрин. Може би защото преди да се събудя сънът ми е бил ужасен. В главата ми бушуват много мисли мрачни. С тая песен оказвам се за посмешици на всички мацки. Майната им с тия до парите са, брато, хора на магия. Получават на мига това, което искат и го захвърлят. Ама че глупави хрътки. Няма по-умно от куче на улица. Штурците даже скачат по-високо от нас. Защо ли пея на глупаци като вас? Кой ли чува моя глас и същността на всяка моя дума? Той е фаца, в него спирам се на всяко маца. Е страшна комбинация, на улицата всяка подминавам. Дали че съм спортист и не пушат цигари. Един до мен вика падна гръм, аз нищо не чух. Бурята в главата ми по-силна от всяка друга. Всеки звук за мен е пригоден като за рима. Казвам се стоявам, понякога проникват ми в главата 100 000 случайни думи. Думи в реалността без различие, на улицата става поредната интрига. Няма господар на тая сфера, станах рапър да ви отсипе със съвети. Дали нахалник съм във фаца, като всеки друг момиче? Дали струва си да ме отсипиш с цинизми, като всяка друга? Дали знаеш какво е чувството се смисля болезни в главата? Дали да се съобразяваш с другите или с себе си? Че съобразява ли се Бог с тия мои мисли? О, понякога глупост мозъка ми трака. И пак във въображаема Содорана всеки се увляках. Ех, той е фаце. Фейсбук е фантазия от усмивки и целувки, но когато дойде време да се видим, бегай недалеч. Поне това е моята логична прочита тактика.